Здравейте! Казвам се Александър Димитров и съм част от екипа на Top Hospital Service. Ние сме ексклузивен представител на фирмата GE Healthcare в областта на LCS, модалността. Днес с удоволствие искам да ви представя анестезиологичен работен апарат, модел CareStation 750. Апаратът е за инхалационна анестезия от най-висок клас и той е окомплектован с изпарител, газов анализатор и пациентен модулен монитор. Апаратът е съвременен, модерен, компактен и лесен за употреба, доставящ анестезия на новородени деца и възрастни. Избирайки бранда на GE Healthcare, вие избирате технология, спокойствие, сигурност и не на последно място, една непрекъсваемост на работния ден. С радост искам да ви съобщиме, че от юли месец тази година портфолиото на Top Hospital Service се увеличи и сме ексклузивни представители на General Electric в областта на образна диагностика. Благодаря ви за вниманието.